Здравейте хора! Днеска ще видим новия апдейт на Melon 37.0. Това е най-любинейната ни апдейт, който е от хубавия и нещо. За сега ще видим какво са добавили. Знам, че са добавили мултиплеер, просто забравих да го кача като видеоклип, просто не ми се искаше. И днес ще видим какво са добавили. Добре. Нищо като старо. Значи, първото, с което са добавили. Влизаме тук. И има. Се разхожда. Който просто си спокойно. Спокойно се разхождаш и нищо. И ето. От този подарък трябва това да направиш, за да се счупи, за да получиш харпуна. И на теб се появява в инвенторито. И можеш да стреляш по хората, не знам. Можеш да стреляш и просто взимаш и ето. Това прави. Втория подарък трябва да го започнеш да гориш. Да го изгоряваш. Само. И ще получите такова оръжие. Спешно. Или просто нещо, сигнален пистолет. Този подарък трябва да го започне да гори и да го ударяте. На грешния съм. Следващия отваряне на подаръка трябва да вземете резачка и да отварите с нея подаръка и ще ви излезне нож. И разбира се, че се появи ето тук. Следващия, за да отворим самия подарък, трябва да вземем едно нещо, което може да пука. Тази граната. Взимаме я. Значи, активираме я, слагаме я и се махаме, за да не убием. И получаваме. Това докато е пушката за... Я махаш. Значи, използва се. Взимаме самата пушка. Тежка. И това прави самата пушка. Следващия подарък, за да го отворим, метаме в водата и трябва да чакаме докато се разчупи. За да си помагат по-бързо да се счупи, използваме вече е късно. И получавате такава пушка, водна пушка, на име подводно оръжие. То прави като може да стреляш под водата. Да, знам, тъпо е, изглежда като вече са го правили хората, но
Поне нещо убаво. Нещо прави и може да стреля по вода и това просто като самия арбалет. Следващия удар трябва да вземем самата ракетница и слагаме. И значи трябва да я сложим. Добре, спираме. И получаваме джетпак. Джетпака вече се намира към категорията автомобилите. Значи, за да го използваш, да взимаш себе си, ще го тестирам на друг човек, че не мога да се включа. Значи, спираме го на пауза, взимаме джетпака, слагаме и може да лети спокойно човек. За да можем да го използваме като да си гледам. И може да го управляваме. И още също не трябва да сме. Ще изгасне. Знам. Следващия подарък трябва да викнем бог на тортите. Само трябва да се опитам да го намеря. Ето го. Значи, взимаме торти и слагаме така. И получаваме това празничко. Не знам дали е опасно и ще е опасно и с толкова сила. Убаво е оръжието. И последния подарък взимаме лепило и го удряме. И получаваме нашето това дето лепи лепило. Течно лепило. Като се разбира се по логиката ми, то може да лепи. То даже може да е толкова лепко, че не може да го избягаш. Опиташ се, вече е невъзможно. Даже човек да се разхожда е невъзможно да избега. Ще се опитва и така. Имаме и последен. Само трябва да го запазите и то ще е нулев подарък. Не можеш нищо да отвориш, нищо, ама нищо. Значи ако някак си се опиташ да го отвориш, ще получиш въздух. Значи, на първо място е самия харпун. Това има нова механика, нови неща и това. На второ място случай да взема самия харпун. Тук поне може да стреля под вода, като мисля. И на трето място лепилото. То може да стреля, просто не стреля, а лепи просто. Интересно ми е. На четвърто място е самото сигнално пистолетче. То просто сигнализира, ама може да изпече човек на скара. Петя е самата играчка от нищото. То просто реже като малко на шестото място реших да сложа тази пушка. Просто става за РП на рождени дни. И последно място може да е странно, ама го сложих джетпак, че то е интересно, то знам, просто не знаех на кое място да го сложа. За някой може да е безполезен самото нещо, ама поне нещо прави. Значи взимаме това, натискаме и то става на малки. А самите неща стават да ли знам.
Просто те нямаше такива поръчки. За тези хора, които им ги е мързи да намерят самата връзка и просто да го правят, че едно са се свързали, имаме по най-лесния начин, който ще ви опрости самия живот. Е това. То сега може да спокойно и няма нищо да ви пречи даже. И това от най-полезния предмет за ако строите нещо. Също, знам, направил съм го на замръзнал. Ще бъде. Ето, натискаме на това копче и какво става? И сега то е изцяло колизиум. И сега е станало нещо като човек. Значи, в Map Editor, в едитора на предметите са добавили нови функции. Да е такъв, следно да е липкав. Другия е декто издава звуци, само че са го подобрили. Можете да го направите с такава вълна, за да и И това изглежда запускането. Що не издава звук? Това значи се пука, а другия предмет е да се лепи. Ако ви е харесало видеото, можете да натиснете на лайк и абониране, ако харесва. И довиждане с приятния апдейт. Довиждане.